Днеска аз и Дани ще правим база. Ето тук са ни колелата. Ето е вратата. И натам е неща. Ето тук се качваме. Нещо като стълба е. Тук имаме чашки, един гипсокартон, който ни трябва буркан и някакви други неща. Тук имаме килимче. Още това е едно от много яките неща. Сложили сме си ограда. Ето тук имаме едно такова мелачка, някаква. Фенерче. Някаква... Това е моята пръчка. Да. Тая е от стълбата. Мултикулкатор. Да. Тук е нещо като мултикулкър и си слагаме някакви неща вътре. Малко трудно се отваря. И имаме някакви неща. Тук вече навътре имаме столче. Това е столче. Да, това е на Дани столчето. А имаме кружки. Тази е моята, тази е неговата. Моят монитор, който е много мръсен. Още един гипсокартон, на Дани телефона, на Panasonic. Хубав е. И натам ходили сме. Има горичка, нещо, като малка горичка има. И сега ще ходим да вземаме още някакви неща. И ще ви снимаме после. И това ще